Следващият инфлуенсър на България. Най-новото реалити шоу в YouTube. 40 инфлуенсъри ще се състезават в оспорвана битка, а титлата ще отиде при избрания от зрителите. 40 инфлуенсъри, 1 милион последователи общо, 5 седмици, 1 победител. Готови ли сте? Следващият инфлуенсър на България. Здравейте, приятели! Това е последният епизод на следващият инфлуенсър на България сезон 1. Днес ще видите петимата победители на предаването, които пребориха 35 инфлуенсъра в 5 седмици и стигнаха до финала. Но само един от тях е големият победител и ще получи титлата следващият инфлуенсър на България и също така награда от 1000 лева. Приятели, вече сме 30 000 и както обещахме, един от вас ще се печели смарт кривна. Това ще се случи днес, така че останете до края на видеото. Ако сте готови, започваме с петото място. Здравейте от мен за последен път в това шоу. Искам да кажа благодаря на всички, които решиха да ме подкрепят и дадоха своя глас за мен, за да бъда сега тук на финал. Освен това искам да благодаря на Какво Медиа, които ми дадоха тази възможност да бъда част от следващия инфлуенсър на България, да покажа какво умея и с какво обичам да се занимавам. Това за мен беше едно изцяло ново и интересно преживяване, в което аз видях себе си в друга светлина, в която не се бях виждала до сега. Освен това искам да благодаря на Любо, който беше до мен през цялото време и ми помагаше да създам тези видеа, които видяхте в предишните епизоди. Любо е мой любим фотограф и него може да го видите отбелязан на последните ми снимки в Инстаграм. Ако ви харесва неговото съдържание, последвайте го, той ще бъде много радостен на това нещо. Благодаря на всички и целувки! И сега дойде ред да видим четвъртото място. Скъпи зрители, още веднъж искам много да ви благодаря за всичките ви гласове, които давахте за мен. За мен това приключение беше невероятно. Аз съм много щастлива, че участвах и се надявам, че по този начин успях да вдъхновя и вас, и вие да участвате в следващия сезон. Вече който ще стане победител не е толкова важно, защото важно е, че всички сме стигнали до тук и аз съм много щастлива, че с вашата подкрепа успяхме да го направим. Така че много ви обичам, наистина много ви благодаря и наистина съм много щастлива, че успях да взема участие в това невероятно приключение и че успях да стигна чак до финалите. И поздравя Доминикана! И ето, че стигнахме и топ 3 инфлуенсъри. Бронзът отива при... Здравейте, приятели! За мен е огромно удоволствие, че заедно с вас успяхме да напишем моята приказка в реалити формата следващия инфлуенсър на България. За мен е голям успех, че благодарение на вашата подкрепа стигнах до финала и много ви благодаря за подкрепата, която ми оказахте през тези 5 седмици. Много благодаря на продуцентите, които ми гласуваха доверие и искрено благодаря на всеки един от вас, който е отделил ценното си време, за да ме подкрепи. Задачите и предизвикателствата бяха много интересни и аз наистина се забавлявах. Прекрасни и много зареждащи за мен бяха и вашите коментари. Благодаря ви също така и за емоцията, която ми подарихте. И дойде моментът на истината. Кой ще спечели предаването? За първото място се борят Тениса Василева и Николай Чакалов. Единият има 783 гласа, а другият 1070. И среброто ви взема... Здравейте! Първо искам да ви кажа, че малко съм неподготвена сега. Съжалявам за вида си, но имах мадреца оперативно и за това съм така подута. Но тук съм по друга причина. Искам да благодаря на абсолютно всички, които гласуваха за мен от самото начало до самия край. Нямам думи, с които да ви опиша колко съм ви благодарна. Страхотни сте и не съм очаквала, че толкова много хора ще ме подкрепят, наистина. Също така искам да благодаря на И Какво за възможността да се включа в това приключение и аз. Научих доста и съм щастлива, че бях тук с вас. И искам и нещо друго да ви кажа. Дори и да не спечеля, аз пак спечелих това, че ми се доказа колко голяма ми е връзката с последователите ми и колко много ме подкрепите вие.
Така че аз пак съм победител. Победител съм, че имам вас. Благодаря ви много за подкрепата. До скоро! И големият ни победител е... Ужасно много се вълнувам и чак още не мога да повярвам, че аз съм победителя. Като цяло за мен беше чест изобщо да застана рамо до рамо с всички тези известни и големи инфлуенсъри. Въобще не съм очаквал, че стигна до финал, а камо ли аз да ги победя. И това е единствено и само благодарение на вас, зрителите. Много се радвам и ви благодаря, че съм ви докоснал по някакъв начин с нещата, които правя и сте ми се доверили, сте гласували за мен. Наистина много хиляди благодарности. Какво ще направя с наградата? Ами хората, които ме следват, знаят, че съм решил да обявя giveaway на парична стойност, така че скоро очаквайте giveaway в моя профил, защото благодарение на вас всичко това стана. Ще почерпя приятелите си, колегите си, евентуално ако остане нещо и за мен, ще почерпя задължително и учениците си, защото малко или много, то даже много, те са ми помогнали за да стигна от тук. И искам да приветствам всички, които се занимават с такива неща, да се запишат за втори сезон на следващия инфлуенсър на България и да изживеят това приключение, което изживяхме и ние. Let's do it! Бум! Честито, Ники, честита победа! И също искам да поздравя всички финалисти, които стигнаха до тука. Всичките се справихте много добре. Сега дойде времето да теглим кой от вас спечели смарт гривна. Честито! Съвържи се с нас в Instagram. И така, приятели, не съжалявайте, че свърши сезон 1. Тази неделя в 11 часа започва чисто ново предаване, което ще е много интересно за вас. Господари на красотата. Здравейте, аз съм Виктория Радославова и работя като професионален гримьор от 9 години. Здравейте, казвам се Кристиан Милев, фризьор съм от 11 години. Нямам търпение да видя участничките в предаването и да ги преобразим заедно с Крис. Ако все още не сте се абонирали за канала ни, нека го направете сега. Пазете се, приятели, и до скоро! Чао!